MVP. Da, trebuie să-și cupi AWP. Dacă asta cu asta cu viața nu numesc că se iau cu poada, trebuie să dăm jitel, bă. Și ați eu lui cu Franic, cu Terra și cu brat. Absolut nu. Bă, dar e o zără, bă. Bă, ce este? Nu de sapă. Bum. Ai, zi, pe doua. Eee, stin, pate. Mora? Ore? Păi tăi greu e, n-au măgur să nu te-au avut n-au. Da, e greu tău de vibrone să-i cupe, uși cu căut. Tău hăker mă te cutică. Bate tău... Trebuie să te cupe. Asta e. He? Vicăm, ne sme obile pe oră, nu te din. Ai tu. Tău cu tău să și ghiu prai, brat. И всичките сме 0-2-2, брате, най-всичките такива. Тони, казвам ти, няма ни върви играта, ако не го кажеш. Не, бе. Там с какво говориш, брат. Но здраве. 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 Моля. Окей, това е хакер, брат, няма как. Това те нека правя ти хакера, брат, пак не го това го правя, брат. Аре, бе, ние веднъж да има читър в отбора, брат. Абсолютен читър. Go spin, бро. Spin my head. Добре. Бате, ге как мерика му игра, бе? Хакер, не, молец се. Молец се. Левел 2, брат, с 4 приятели в аккаунт. Не ме интересува, бъде, той искам да си хуй. Не, не, никакъв шанс, няма го кикна, какво ще да я сдава. Аз се банна тога. Не, добре, ще го кикна след малко, дай малко. Не, не, късно вече, късно, брат. Бро, I'm not cheater. Защо го направиш? Казах ти, бе, тъпли си.